хората нямат пари, никой няма да купи от мен, продажбите са манипулация, не съм добър продавач. Сега, аз после като си водиме дискусия, нали, искам всеки от вас да сподели, защото искам да ви чуя и вас и да си говорим и да видим до голяма степен кой къде се припознава и какво е отработил. Вярванията за парите много често сме ги намирали в себе си заради възпитанието, което сме получавали от нашите родители. Как богатите са алчни, лоши, са нечестни, не съм от хората, на които им върви финансово. Знаете ли, аз съм излизала пред 1000 човека зала и съм казвала, че цифрите не са ми приоритет. И съм се оправдавала с това, че аз, видите ли, ментално и енергийно мога да работя, ама някак си цифрите не са ми приоритет. Да, като ми станаха приоритет цифрите, започнах да боравя с тях добре и да печеля добре. Ограничаващите вярвания за успеха. Трябва да имам връзки, за да успея. Успеха не е за хора като мен. И всичките там вътре някъде се прокрадват и знаете ли кога излизат? Когато решим да ги отработим. Когато решим да се сблъскваме челно с ситуации и да кажем, искам да съм честна със себе си, защо не направих сега това действие? Кое беше вярването, което ме спре? Другите са по-умни. Може би Венета Спасова и Росен Димитров и други лидери са по-умни от мен. Факт. Въпросът е мен, кое ме устройва, кое ме кара да съм в синхрон с себе си и моето щастие и баланс и всъщност на кой аз искам да приличам или искам да приличам на себе си. Ако не стане от първия път, значи не е за мен. Това е брутално вярване ограничаващо. Това е брутално ужасно. Ако го разпознавате, просто това не е вярно. Ограничаващото вярване не е факт. Ограничаващото вярване е мисловни модели, които ние много дълго сме съдържали в нас и сме ги приели за истина. Ако майка ми много дълго време ми казвала, че пустите пари са пусти, знаете ли колко дълго време ми е отнемало да работя в това да разбера колко са хубави парите и как те са свиша божествена енергия и че те са наистина хубави. Това, което ние често повтаряме или си мислим много дълго време, което не се получава, това създава наше вярване. То не ни помага, то винаги ни спира. И саботьорите. Хората нямат пари, криза е, сега не е момента. Пък ние знаеме, че в криза едни определени лидерски организации в ЕЛАР излетяха. Излетяха до нива, в които не са си мислили и те сами, че ще литнат. Аз искам повече пари, значи съм алчна. Колко пъти са ни казали, че да си беден е много духовно, нали? Да имаш пари е лошо качество, защото ти си алчен. Ма кой ми го казва? Ако аз съм имала опита да говоря с много богати хора, нямало да вярвам на това вярване. Ако вярваме, че парите са проблем, винаги ще се създават проблеми около парите. Знаете ли колко дълбоко могат да бъдат тези вярвания с парите? Много дълбоки. Не мога да печеля повече, защото, ето това да си отговорим, после ще го дискутираме. Факт ли е или е стара мисъл, научена от родители, среда, страх? Защото майка ми не е печелила повече, баща ми е печелил, но ги е прахосвал. Много хора в капитализма, така наречения, са печелили, ама достатъчно. Всички да са били горе-долу поравно. И всъщност ние така, слушайки от тая среда, от родители, създаваме този страх. И не можем да си позволим. Учиме средно, ставаме висшисти и знаете ли какви излизаме? Ни перфектни немни работници. Имаше една приказка, че моя съученик двойкара сега ми стана шеф еди къде си или прави много пари. А по отличниците в училище много често не са отличници в живота. Не съм достатъчно добра, не заслужавам повече, ще ми се смеят, какво ще кажат хората е най-бруталното вярване. Знаете ли колко години децата са ми казвали: мамо, спри да снимаш тия видеа, срам е от съучениците ми. Ако съм успешна, ще се отчуждя, хората ще избягат от мен. Ма кои хора ще избягат? Нали там имаше една мисъл за Ламборджинито, което ако искаш да преследваш своите цели, които са много високо, в един момент ще останеш с Ламборджинито, защото ще са само двама. Той е като рейса. 50 места, другите ще избягат. Кой ще се отчужди всъщност?
Ето този страх и тая котва може да ни вкарва в това, ами това ми стига, това ми е достатъчно, стига съм лъмтяла за повече. Дохода рядко надвишава това, което смятаме, че заслужаваме. А всъщност MLM бизнеса е като центрофуга. Влизаш в този MLM бизнес и почваш да се тресеш. Тресеш се от нетата, тресеш се от отношението на средата, на роднините. И в тая центрофуга всичките ти ограничаващи вярвания почват да ти скачат като пинг-понг. Топчета да скачат и ти не мога да ги опазиш. Сега въпросът е колко силно искаме ние да ги отработим или да ги разпознаем. Кога обаче изчезва това вярване? То не изчезва. Когато го игнорираме или когато не го виждаме, а когато го осъзнаем и го успорим. Когато сме готови. Промяната или отработването на едно ограничаващо вярване е когато все едно имаме голяма цел. И какво сме готови да направим за тая голяма цел? Колко силно ни спира дъха тая голяма цел, за да стигнем до нея? Колко силно аз искам свободата, за да махна оковите на тия ограничаващи вярвания? И в MLM-а най-бързо лъсват тия ограничаващи вярвания и оправдания. И най-вече какво ще кажат хората, като се снимам, като кача история, като се снимам по-бански, защото да покажа, че съм свалила килограми. И аз, когато виждам лидерите от други организации, руснаци, германци, какво правят, и си казвам, значи в моята държава се стимулират това да има човек ограничаващи вярвания, те му се набиват, те му се внедряват, защото в бедните страни има много страхове, които се внедряват хората. И те провокират и ограничаващи вярвания. Обаче, той е като да те е страх винаги и да живееш в този страх и в тая зависимост на ограничаващото вярване. Обаче, когато си позволиш да продолееш този страх, да се покажеш по-бански, да правиш повече видеа, да спираш повече хора, да им говориш уверено за ЛР, да им кажеш, че продуктът е супер, въпреки че те ти казват ма скъпо е. И когато правиш едни неща, ти лека по лека чупиш и хакваш тия вярвания и в един момент си казваш, Боже, аз успях. И всъщност, колко от вас, искам сега да ви чуя тук, специално, няма да спреме да шерваме, искам от вас да ви чуя колко от вас знаят какво трябва да правят, но не го правят. Искам честно някои от вас просто да споделят за някое тяхно ограничаващо вярване, което го хващат. Аз си признавам, че много пъти съм казвала на хората, абе, какво ти пука? Я го зарежи тоя, какво ти пука, какво ще каже? В същия момент обаче, аз съм живеела от това, че ми пука. Това ограничаващо вярване е типично за България, типично за малките населени места, какво ще кажат хората. И ако аз не съм говорила за това и не съм го казвала на децата ми, се намери човек в моята родова линия, моята бивша свекърва, която да вмени на моите деца какво ще кажат хората. И те години наред са се притеснявали дори от това, че аз снимам видеа. Иска ли някой да сподели? Я ги Да снимай ви... все пак тези слайдове, за да може по тях да си припомняме да си... Сега виждате ли ги тук слайдове? Не, аз лично не. Окей, добре, важно е това. Сега виждате ли ги? Да, да, Добре. Да. Сега, да. много ми се иска, само секунда. Сега това е за, касае нашия бизнес специално. Секунда, ето го. Това е за накрая, само да върна. Така, някои от тези неща, колко всъщност, какво ние сме хващали сами като мисъл наша, от родители страх, ето от тези неща и как сме го отработили. И всъщност има ли нещо, което все още на нас ни влияе, когато искаме да говорим с хората? Ето, давам пример. Само секунда. Ето, продажба с надценка. Вярвания, които спират изграждането на мрежа. Вярвания за себе си в MLM. Ето, виждате ги. И сега да не говорим в личен план, а да говорим в план MLM. Ако искате да върна и да говорим в личен план, защото те са неразривно свързани. Те са свързани, да. Ами, ако искаш, върним една стъпка назад, за да си ги изговорим тях.
Ето тази стъпка. Между другото, това все още, след като го чувам от хора срещу мене, хората нямат пари, може би някъде в мен се прокрадва това. Защото и днес, когато едно момче дойде да вземе 2 бутилки алоe, ми казва, хората нямат пари. И сега си давам сметка, че явно това е крайно време нали, да го отработа. Тоест, вече след като съм го осъзнала, да не, нали, то осъзнаването на това Води до вярване, ново действие. да, и така, значи, смятам, че това, след като идва и сега, точно в този момент, и преди 2 часа, когато момчето взе 2 бутилки лой и казва, то хората нямат пари, значи, смятаме ли го за отработено вече? Когато го осъзнаем, Точно така. Сега ще дам им и осъзнато. рецептата. Има Да, 5 неща. И още нещо да, за накрая. Как да веднага от днеска това да се отработи като на друго ниво дълбоко. да, С да. една игра. Иначе това съм го слушала, например, ако искаме повече пари, сме алчни, но някакси това за мен просто съм го чувала, нали, преди време. Но това, Добре, окей. На нали, тебе ти не. резонира, хората нямат пари и ти Да. това го срещаш. И това, ето днеска, значи имам тук да отработвам. Саша, искаш ли нещо да споделиш? Всеки ще сподели. Не знам Мемо доколко ни слуша, но Мария и теб искам да те чуя, защото е важно да се завихри тая информация. Защото ограничаващите вярвания всъщност не са факти. Това са наши мисли, енергия стара, която е повтаряна дълго време. И Саша, някъде която ни познаваш ли? спира реално, която ни ограничава в нашето развитие. Нали? Това е. Това е големия ужас, да. Да, да. Да. Ами при мен също има доста често това хората нямат пари. Много често, като нали, говорим за продукти и ми излиза ми скъпичко ми е, нали, криза е сега и сигурно при мен е нещо проблема, свързане с това в детството, че винаги се е внимавало как се харчи, кога има, кога няма, съобразяваш се доколко. Какво ще кажат хората? Мисля, че съм го отработила и въобще не ми пука какво ще кажат Да. хората. Живота си е мой, си го живея както искам. На който не му харесва, негов избор, не мой. Точно така, да. Може би, че не съм достатъчно добра, за да кача някакво видео и стремежа ми като лавица малко да е перфектно, ми играе лоша шега. Целият зум ми Защото е с знам, лъжици. Не думай. че е перфектно няма. Обаче, нали, зодията, И ти ли като си обичаш да зодия ти лъв? е... И аз да. Не знаех, Саша. И аз съм лъв, да, на 7. А, Чули ли, Друго, да? На 7 август. Лидето е на 5. на 5. но ние пък сме съвсем, съвсем. Съвсем. Аз около мен имам доста лъвици, които си нямаме нищо общо една с друга. Да. Много сме различни. При мен малко асцендент е Скорпион и двете неща са доста така различни от при другите лъвове, но както и да е. Също се улавям, че притеснявам се да кажа високата цена, когато искат да купят. Искам да предложа по-ниската, за да не ми избяга клиента, евентуално. Браво, Това също благодаря се ти, че така улавям. честно го казваш. Това е мое старо вярване. Аз ще кажа после как го отработих. Наистина ще го кажа. И ще видите тук в седмица. Казвай на момента, за да можем да сме си. Значи, когато съм се страхувала и съм оцелявала, защото ми е било важно да спечеля и 5 лева, свалям гащи, клякам и оцелявам. Когато обаче нещо в мен се е пречупило, защото рожденото ми право е да имам много, да имам повече. И съм си казала, само веднъж ще кажа тази цена и ще удържа. Трудното идваше в удържането. Да го кажа веднъж и да удържа. Ето там беше разковничето.
Да не се Да, подхлъзна, да не се да. поддам Да не на се това нещо. поддадеш, да. Да не се поддам. Мгм. Аз ще направя цена на пакет продукти, на много продукти, Да. на клиенти периодични, всеки месец, 600-700 лева, да речем. Такива, които категорично няма да са партньори. Но казвам цената за един брой ала е 89 лева. Троен пакет 180 лева, защото той ще стане партньор така или иначе. Другото вече го решавам аз как. Но никога без надценка. И така, мене ми избираха спрямо цена. Това нещо лъсна в реалитито, когато участвах при Краси, че аз всъщност съм искала да бъда избирана заради цена, а не заради енергията и стойността, която ще дам на човека. И тогава оцених тази енергия. Аз не съм като всички останали. И аз знам какъв потенциал имам и когато се докосам до хората, какво се случва с тях. И започнах да вярвам в това. И че тази енергия и тази стойност трябваше да получи заплата. Цената трябваше да бъде платена. И ето там беше този клик, който направих. Моята енергия трябва да получи цена. Да ми се плати. Но беше свързано много с рожденото право, наистина че имам да получавам. Аз започнах да вярвам, че по рождение заслужавам да получа повече. Нещо, което много ми помогна, не знам дали ще го вярвате, ако искате го направете. Факт е, че след регресията, която направих при една жена и един друг, нещо друго, това беше, направих две вързопчета. Две вързопчета. В този момент ми се появиха някакви като парцалчета, мострички на някакви платове. От децата някакви кукли изчиствах такива. Направих едно вързопче, това беше рода на майка ми. Направих още едно вързопче и това беше рода на баща ми. И взех тези вързопчета и казах, мили мои деди, прадеди, род на баща ми, род на майка ми. Аз ви признавам и ви приемам. Аз ви връщам всичко, което не е мое и си взимам това, което вие сте ми взели по рождение. Обещавам да ви почитам на мой рожден ден, когато отивам в църквата и паля свещ за вас, рода на майка ми, рода на баща ми. Това ми го каза една моя масажистка, Галя. Просто го направих и усетих на мой рожден ден, когато отидох да почета с една голяма свещ за мъртвите, за рода на баща ми и на майка ми, аз нещо усетих тогава. То е много просто, но е много проста практика, но в едно вързопче, защото много често тези ограничаващи вярвания, с които ни натоварва рода, това, че те не са имали, а пък аз имам. И от лоялност към тях аз да нямам, там в това вързопче вързах тая лоялност към тях. И се освободих. Това нещо го усетих чисто енергийно като повдигане. Това си ми го казвала и друг път. Може ли да ми Ели? го напишеш Ще ви някъде го напиша, да. и да си го Да, запишем и ще го ние напиша. и да си го направим? Да. Защото наистина е много ценно това. Много. Много и ми помогна много, защото ние знаеме, една част от които сме тук, знаем за лоялните програми към рода. Направили сме много практики, обаче някъде нещо остава, защото те са много дълбоки. Те са много дълбоко в рода, до 9, да речем, поколения. И това като го направих, простичко, елементарно нещо, но всяка година на мой рожден ден, аз дадох обет как ще ги почитам, как ще им показвам, че знам за тях. И че аз съм част от този род и от на майка ми и баща ми. Благодаря. Приемам ги и признавам, но нищо повече. Това, че аз ще съм богата, това, че ще живея в свободата си, в разкош, в хубави скъпи коли, скъпи места, внимание, грижа, подкрепа мъжка и така нататък, аз го живея, защото го заслужавам. А ако майка ми не го е получила, нейната майка не го е получила, това не е мой проблем. Това аз не дължа нищо за него. Така, тук има една в розовото, ще продължа напред. Бизнеса не се спира от липса на умения, а от страх да бъдеш видим. Сега, страха да бъдеш видим, просто да бъдеш видим, може да активира страха от перфектност, нали? Ама защо точно така да ме видят? Ма дай да ме видят сега да се направя перфектен. Докато стана перфектен вид да се докарам или да снимам перфектното видео, вече ми избягва енергията на сътворяването на самото видео. Тая сила, с която ще въздействам, ако просто се покажа, е избягала в това да направя една камара неща, за да бъда перфектен. Мария, искаш ли нещо да споделиш, мила?
относно ограничаващите вярвания, модели, които ни пречат да сме... Аз доста се напрегах на хората, честно казано, че постоянно ми казваха инфлуенсърка, така, обаче свикнах с това и важното е, че нашите приеха, защото много добре знаеш ти как те приеха в началото, ти така, ти унака, ти знаеш с каква жена си имаш работа. Даже и брат ми, какво ми каза тогава? Ти вика, знаеш ли Ванчето с какъв човек я видех, а то всъщност това беше Бранко. И аз нали му обясних как стоят нещата. Той вика така ли? Викам да, така, това е мъжът на Ванчето. Добре, и от тогава нататък нямам никакви проблеми с нашите, честно казано. И една идея съм по-спокойна, честно. Иначе колежките взеха не, постоянно пак почва да ме упрекват с този елар, но аз изобщо не им цепа басма, така да кажа. Изобщо не ме интересува вече кой какво казва и така нататък. Гледам да съм над нещата. И общо Благодаря, взето. че го сподели. Много е дълбоко това вярване какво ще кажат хората, което е дълбоко и в нашите родители среда, роднини. И всъщност сега силата тук е предвид това дали ще ме одобрят или не и какво ще казват за напред и как ще реагират. Ако ти имаш една голяма цел, ако ти виждаш един голям мотив в тая работа, една свобода, един кеф, едни много пари, една сцена, един различен лайфстайл. Тук идеята е как се отработва това, какво ще кажат хората. Като казвам неща, които целенасочено могат да ги подразнят, но аз не се дразня, защото имам голяма цел. Голямата мечта е един голям контейнер от енергия. И тази голяма цел единствено може да компенсира до голяма степен срама или неудобството, което ме кара да чувствам моите роднини. Не знам дали помниш на Фатме Акифова историята, тя има един слайд, който е с едни човечета, хора, срам, вина, какво ще кажат хората, раздразнение, гняв, злоба. Ето тези неща, ако ние ги отработим на ниво начало, ние ще стигнем до където искаме. И дори те да не одобряват това, мене или това, което ти правиш, ти по някакъв начин за себе си трябва да отработиш това. Защо ти е толкова важно да те подкрепят вашите? Защо ти е толкова важно те да получиш тяхното одобрение? Там трябва да ровиш. Не ми отговаря сега, просто го помисли. Защо е важно това одобрение? Това е външно. Ако аз одобрявам себе си и това е добро за мен, значи отстрани. Това е състояние, аз зависим ли съм от тях или не съм. Ето там почваш да настройваш и да базикаш. Аз сега ще дам рецептата как може това да се отработи. Сега тук относно MLM, едно мое вярване, ето не съм добър лидер. Мога да говоря убедително, мога да съм продавач, имам харизма, всичко това. Ама продукта скъп ли е? Не бе, не е скъп. Продукта ни е безумно ефтин за качеството, което е. Особено сега с промяната евро, нашите продукти излежат като на цените на масовката. Всичко, което е тук, нали? Срещам понякога от хората, че е скъпо, но аз знам, че на тези хора не им е важно. Аз казвам, продължавам разговор и казвам, знаеш ли, кое точно е скъпо? Ти искаш ли да го решиш този проблем? Искаш ли да отслабнеш? Искаш ли да си подобриш здравето? Аз на това, че е скъпо, влизам в нов разговор и казвам, важно ли ти е да отслабнеш? Важно ли ти е да си здрава? Ако ти не свалиш тия килограми, след 10 години ще имаш всичките заболявания. Ако човека пак започва да ми говори колко е скъпо, аз директно спирам да занимавам. Но аз съм се защитила тезата. Вярвания, които изпират изграждането на мрежа. Ето това много често пречи на хората. Ще ни помислят за натрапници, защото им пишем. Или влизаме в някакъв разговор. Никой няма да се включи, всички вече са в някаква мрежа. Ама нас ни избират, защото ние сме такива, каквито сме, автентични Да. и защото имаме енергия. Мрежа не се гради от хора без страха, от хора, които действат въпреки страха. Това е една от истините, която е за изграждането на мрежа. Другата истина за изграждането на мрежа, ако ти не вярваш в цената, клиента ще го усети. Хората не купуват цената, а твоята увереност.
Когато аз съм разказала Да, историята с Бянка, как... знаете ли, че сега даваме на бебето пробиотик и те видяха само от първия прием, на една трета, една четвърт видяха разлика, бебето колко е различно. Дори самата Бянка, която плода не растеше, тя се убеди сама как работят добавките. Факт е, че тя от шевовете в болницата и охкането и куцането, тя на втория ден вече тичаше с коластрата. Нали? Клиента ще усети. Мене истината за коластрата, за перфектния мултилевел, перфектния маркетингов план на компанията. Вече компанията плаща пари, които са нямат налог спрямо другите компании, няма кой да ми го оспори. Ще им извадя на нож, ще споря и ще говоря. Въпреки, че това не е нужно. Вярвания за себе си в MLM, не съм добър лидер, не мога да говоря убедително, другите могат повече, аз не съм от продавачите. Значи истината е, че тук не печелят най-говорещите, а най-последователните, най-дисциплинираните, хората, които всеки ден правят по нещо. Аз днеска и вчера може да съм се измъчвала от това, че имам съвсем малко истории, може би те вече са изтекли, но аз знам, че моментът е такъв, но аз съм постоянна и дисциплинирана. И аз знам, че ако вчера се опитали да ме събарят тези вярвания или тези вътрешни саботьори, утре ще направя толкова много разговори и ще кача толкова много видеа, че ще компенсирам това, което днеска ме е тормозил. Защото имало друга причина, по-добра да не го направя. Как? Как махаме тези ограничаващи вярвания? Когато хващаме мисълта. да. Ето, казах на Марето, въпреки одобрението на близките, ти би ли продължила да правиш това? Стиска ли ти да си гониш и преследваш твоята цел, въпреки че най-близките няма да одобряват? Примерно, това е една мисъл. Хваща мисълта. Хваща мисълта, защо аз не съм сребърен лидер? Може би не съм достатъчно добра, може би нещо не правя като хората, може би вътрешно програмата аз не заслужаваме много дълбоко пуснала корени. Какво трябва да направя, за да опровергая това вярване? Истина ли или не? Или имам ли аз някъде лоялна програма още към моя род и майка ми, че аз не заслужавам да бъда сребърен лидер, да взимам по 12 000 на месец? Ето там аз имам да работя и да ровя. Преди да пишеме на хората. Сега, понеже аз съм вече в доста време в позицията на човека магнит. Идват хора при мене, пишат ми, ама какви хора ми пишат? Хора, които ми пишат за продукти. Да, ма как да ги провокирам тия хора за бизнеса? Ами като говоря истории за бизнес и като говоря неща, които аз живея, мога да си позволя да не работя и пари ще пристигат. Мога да отида на спа процедури в понеделника и да не ми пука какво ще става. Това е богатството. Ето това, когато го представям на хората по този начин, може би ще стигна до хората, които искат да поемат тая отговорност. Да бъдат точно този тип активни спонсори. Така, преди да пишеш на човека, ще му отреже, преди да кажеш цена скъпо е, преди да поканиш, ще си изложа. Това е да хване мисълта точно когато трябва да направим действието, точно там се появява ограничаващото вярване. Каква мисъл ни минава през главата точно преди да не действаме? Това 100% истина ли е? Да го успориме със себе си. Да кажа това истина ли е? Имам ли доказателства или това просто е вярване? Познавам ли човек? Истина ли е? Аз, че не мога да бъда сребърен, не трябва да бъда сребърен лидер. Истина ли е? Или просто познавам ли други хора, които са сребра или злата? Факта е това, което се е случило. Вярването, обяснението, което аз си давам. Да го успорим. Преформулиране. Нова работеща мисъл. Ето това е много важно, Саше, и за тебе, и за всички всъщност. Хората нямат пари. Лидер. Някои хора нямат, други имат. Аз търся вторите. Хаквам го. Но това е хубаво да си го запишем, за да може да си го... Да, аз го имам и като скриншот, мога да ти го пусна, може и сега. Не мога да продавам. Мога да се науча да предлагам по моя начин. Дали ще е през болката на човека, дали ще е през емпатията, дали ще е през страха. Знаете ли, аз мога по всякакъв начин да продам на клиента. Аз и през страха добре продавам. Аз ги стресирам хората, защото докторите също стресират. Защо стресирам? Да. Защото има отговорност, която човека не желая да поеме. Защото той неглижира здравето си. Защото едни наднормени килограми на 37 могат да доведат до 3 заболявания на 45, нали така? Мога да се науча да предлагам по моя начин. Как? Аз го измислям. Това е моята автентичност.
Ще ме помислят за натрапник, защото ще кажа за промоция или за оферта. Предлагам, не настоявам. Аз изпращам информация и информирам. Новото вярване трябва да се преработи с ново действие. И винаги ще казвам, там където е страшно, това правим. Търсим страха и правим нещо, от което ни е страх. За да се създаде нова невронна връзка в мозъка. От това, че нещо там много работи. Как работи ограничаващото вярване? Защото то години наред е в нашето съзнание. На много нива. То е пуснало корени. То е създало нова невронна връзка. И аз го хващам, когато имам реална ситуация. Как го променям? Първо го осъзнавам, после го оспорвам, след това го преформулирам, действам въпреки това, че знам, че имам това ограничаващо вярване, знам, че имам този страх, какво ще кажат хората, но действам въпреки него. Вярванията се променят с нов опит. Страх да каня един човек. Страх да говоря с, да речем, говорили сме си с Вени Спасова, страхува се да презентира хора, които имат много пари. Защо се смаляваме, когато някой има много пари? Ами точно този човек има стрес, точно този човек може да има нужда от продукта. Той може да е готов да си направи, да си отпуши място за нов бизнес. Точно те най-много разбират бизнес възможността, Точно така. а не тези, които си броят стотинките. Те няма да ти разберат бизнеса. Така е. И тук слушам аз в Инстаграм много така го ценя тази платформа и имаш интервю с успешни българи и точно това са добронамерени хора. Хора, които са извървяли един много дълъг път на успех и единия също каза, както Християн Григоров, знаете ли бамбука как расте? 5 години първо пуска корени, т.е. първите 5 години може да нямаш успех, но ти тогава се развиваш, тогава учиш и след това израстваш. И казват, не знам по колко метра за кратко време. Да не уточнявам, за да не сбъркам, нали. Така че богатите хора, успешните хора, т.е. те са много умни хора и те винаги ще подходят с разбиране. И Така е. няма какво да ни е страх от такива хора. Да. По-скоро от такива, от неграмотни хора, които те най-много знаят. Нали, в кавички. Така че, според мен, така, това. За мен всичко е действие, действие, което винаги ще провокира реакция. От тази реакция аз ще усетя последица. Или ще си открия ограничаващо вярване, или ще дам задна, или ще продължа напред, или ще задам въпрос, или ще кажа, а на мен каква ми е целта, къде искам да отида и ще направя ново действие. Всеки ден комуникацията, дори, знаете ли, нямаме нужда от ментори, от менторски програми, ходене по разни места, за продавачи и така нататък. Знаете ли, хора, ако ние наблюдаваме всеки ден пресечната точка с други хора, начина по който ни кара да се чувстваме, ние можем да сме си сами ментори и от действията, които правим, различавайки това, което виждаме, усещайки това, което трябва да стане. И най-много трябва да сме благодарни на тези хора, които ни натискат бутона на болката. Ето, тези хора са нашите най-големи провокатори, учители и имаме най-много полза от тях. Другите са за празника. Ако мене днеска някой ми натисне бутончето, и аз дигна градуса. Ето там съм най-благодарна. И не защото аз искам нон-стоп в това да живея, аз го приемам нормално, но аз много бързо сканирам това защо идва и какво трябва да направя. Ако ме е страх да кажа цена на един продукт, я казвам уверено веднъж, или аз давам опции. Но аз знам, че не искам да ме избират заради цената. Да, няма нужда да се напъвам и да правя оборотите на сила, защото в TikTok виждаме хората, които правят обороти на сила. Те продават едно алое плюс едно подарък за 35 евро. Не желая по този начин. Желая го мъдро. Страх от отказ, да преживеем едно не. Нямам нито единия, нито другия, нито третия страх. Защо? Това е опита всъщност. Опит. Значи, това ни учиха в началото нашите спонсори. Ако ти имаш 10 нета, значи ти си имал действия, ти си Точно. правил действия. И това означава, че ти се учиш.
с всяко ти отправяш покана или даваш предложение за нещо и това те учи. Ако нямаш никакво действие, ако нямаш никакви нета, това означава, че ти нищо не си правил. А Да, бездействието не води до нищо. истината е Така че всеки е много отказ. хубаво, когато имаме откази. Да, всеки отказ не е доказателство, че не става, а е доказателство, че работиш. Точно така. И петото, Правиш си статистика да, с отказите. да, но има една уловка тук. Когато човека иска да събира нета, не се плаши от откази, Да, цялата му жизнена енергия отива в откази и той вече става магнит за откази. Деликатна е темата. да балансираме трябва. Да. Аз нямам страх, аз виждам, че ти отказваш. Защо? Ти ми казваш, ще помисля. Това е отказ дипломатичен. Защо искаш да помислиш? А задаването на въпроси изчиства цялата ситуация. Задаването на въпроси Това е към голямо умение. събеседника, да, разкрива всъщност къде е истината. Дали човека просто не е чул достатъчно, дали не ме е разбрал, как точно ме е разбрал, той си мисли, че аз искам от него, пък той трябва да дава, пък аз трябва да взимам. И всъщност, докато не стигна до там, не искам да се грижа за здравето, не ми трябват пари, неща това. И отговорът е честен, когато може да се наложи да задам и 30 въпроса. Това няма лошо да се задават въпроси. А в началото задавам въпрос, той казва не, добре, окей. Учат ни, няма да влизате в спорове, щом казал човека не, няма такъв филм. Аз задавам въпроси. За мен е важно от отговорите на човека да разбера кое той не е разбрал. Доказателство 5. Видя ли, че не умря? Какво всъщност се случи? Беше ли толкова страшно? Какво научих? От това, че казах, коластрата е 110 лева, имаш толкова, можеш да купиш или купи си 3-месечен пакет, инвестирай си, направи това или искаш да си купиш храната, една кутия, само че искаш на 68 лева, не става. Имаш 5 броя, имаш 10 броя, имаш Body Mission, имаш 3-месечен пакет. Не правя драма от това, че ти искаш само една храна. И идва жената и казва, искам една храна, искам един чай и едно алое. Да изпива алоето, изпива чая, изяжда храната и резултатите не са задоволителни. Ама аз не съм обещала, че ще имаш 20 кг минус, ако купиш 3 неща. Ти знаеш и ти сама избра. Ти искаш да опиташ. Кое ще опиташ? Дали действат. Ма няма да свалиш 20 кг, защото не си отговорна. Така че, сега, един пример MLM на живо. Ще ми каже, че е скъпо вярването, ще ми каже, че е скъпо осъзнаването. А всички ли казват, първо имам осъзнаване. Скъпо е. Кое е скъпо? Защо да е скъпо? Оспорване. Всички ли мислят по този начин? Нова мисъл. Моята работа е да обясня каква е стойността на това, което предлагам. Алоята, начина на разплащане, Мерцедес А класа, събития, трип. Кое? Каква е стойността? Казвам цената спокойно веднъж. Знаете ли, имам един приятел, който продава парогенератори и той казва, толкова много искам да продам, обаче по начина по който говоря, човека усеща, че на мен не ми пука дали ще продам. Аз си карам Бентли, Мазерати. Той си мисли, че не е опрял до моите пари. Той не усеща, че аз оцелявам, или аз не оцелявам, но не ми е важно. И той си купува. Но това е, той просто казва, това е цената. Моята работа е да обясня стойността, да кажа цената спокойно и да разбера, че резултата е някой ще купи, а друг няма да купи. И двете са окей. Да. Не ли Точно когато обясниме за ползите от продукта, тогава мисля, че вече цената не играе толкова голяма роля. И винаги се връщам на един момент. Бях си паркирала колата на такъв паркинг платен с бариера. И човека изглеждаше поне на около 70 години. Възрастен човек, обикновено такива са на охрана на паркинги. И казва, какво предлагаш с тази кола? Бях с Полото тогава. Не знам защо. Така сигурно съм казала повече неща, но и сребърната паста за зъби.
искам да купа на моята съпруга нещо, добре, каква е цената? Тогава е продукта, който съм продала на крайна цена на 17 лева, ако имате спомен, нали, с Сашка, Ванче, беше Да. там някъде цената. И Мгм. какво прави тази паста? Обяснявам най-подробно. И той казва, ако всички тези неща ги прави тази паста, тя е супер ефтина. Тя вика, Браво. не е скъп. Браво. Нали? Цената е много добра. Човека извади 17 лева, плати ми за пастата и така. Искам да кажа, че цената е без значение, когато кажем ползите. Нали? Какво ще донесе този продукт. И така. А, Това е Този бизнес много го работа. харесвам заради промяната и това разширение вътрешно, което носи за мен и защо хората в MLM са такива приятни, широки, енергията им е високо, ценностната система им е високо, защото те се себе наблюдават, те се променят. Те са хора, които поемат отговорност за себе си и се опознават. И затова е труден този бизнес и хората се отказват, защото те не искат да се опознаят, те бягат от себе си. Скоро гледах едно интервю на Диана Лайкова, Давид Златинов го водеше. Тя е голяма позиция в Fitline и я питат защо толкова харесваше своя този бизнес. Тя каза заради това, че мога да общувам с много хора с обща ценностна система. И трудното Да. идва да погледнеш към себе си. От отношението на хората отвън, скъпо е, които само натискат бутони като щукове. Скъпо е, ти си луд, ти си сектант, не се занимавай с това, ходи си там на оная работа, бъди слуга на шефа ти, работи за неговите мечти и хората възприемат това за нормално. Дори казва, аз не вярвам, когато някой ми каже, мъжа ми не ме подкрепя. И казва, това не е причина, това е оправдание. Наистина това е оправдание. Така, как се лекуват тези ограничаващи вярвания? Разбрахте, мисля, по добър начин Да. представих нещата. Първо осъзнаването, спорването, новата мисъл с цел създаване на нова невронна връзка и действие. И резултата, аджеба. Но много трябва да се радваме, когато утре със сигурност всички ще имаме провокации. Да знаете как Да. сме реагирали. Така, едно облаче, ако аз разбирам хората, това е скъпо и ако е моят ограничаващо вярване, дори в миналото, някъде там пуснал корен, когато си представя, че той е в това облаче, вкарвам това вярване в това облаче и казвам да го издухам. Просто да се махне това облаче. То е смешно, то е изглежда много като ритуала с тия вразопчета, но това много работи. Има ни симуронски практики и за парите, как да си Ама, сложим зарядно на портмонето. Те са толкова абсурдни, а всъщност вършат те чудеса. всички елементи. Да, такива ценни неща са много семпли, много Да. простички. А знаеш ли защо Нали? е така? Да, кажи. Защото им отнемаме важността. Махаме им тази важност и ги правим Да, прости и като махнем да. важността, чрез такъв прост ритуал, те М, заработват. Така, вятъра на промяната. Ето това облаче, откривайки ограничаващото вярване, си го представяме и си го визуализираме как вятъра или ние просто го издухва това ограничаващо вярване. Ние много често имаме по повече от едно. Не е само едно. Въпросът е да ги откриваме. И всъщност това много ми хареса. Като едно облаче, как просто го издухва вятъра и то вече не е част от мен. Това вярване и това нещо, което пречи. Тук има една много силна, дълбока връзка между вярванията, страховете и резултатите в живота ни. Ако аз имам един страх, че ще ме отхвърлят, ще ми бъде много важно да знам какво ще кажат хората. И затова аз винаги, за да не ме отхвърлят, ще правя неща, които да одобряват хората. И така аз ще живея един посредствен живот, в който няма да има сбъднати мечти, няма да има резултати, които много да ме устройват и аз ще си се примирявам, обаче вътрешно ще се бунтувам и ще умирам всеки ден, как е думата, от тия страхове. Ако обаче аз кажа така, стоп, повече няма да живея в тия страхове и сега ще видя колко е страшно, какво ще кажат хората за мен. Сега ще се сблъсквам и с това, и с това, и с това и ще правя нови действия, които да разрушават представата
правилната на хората за мен, тогава идва онова разклащане и онова излизане от зоната на комфорт, в което или умирам, или се възкръсвам, или се връщам обратно. Връщаме страха. Разбирате ли? Всъщност трябва това, което изстрелва мене в това пространство. Откъде ми идва тая енергия, този заряд, тая мощ да избягам от там, всеки си го знае. Дали е това, че вече ми е писнало да ме убива. Дали е от това, че аз искам наистина друг живот, по-добър живот. Дали е от това, че вече знам, че това не работи, искам от любопитство да проверя нещо друго. Всеки има различен катализатор на тая промяна. При всеки е различно. Но този бизнес нашия е супер за това, че ни изстрелва. Буквално ни изстрелва. Много често този бизнес може да ни накара наистина да спрем контрола, да се погледнем през погледа на другите хора. Това, че ще ни заболи от нещо, това, че ще ни е дискомфортно, ще не можем да се поберем с себе си и с мислите от това, че някой ме е изкарал извън нерви или не е направил както ми се иска, това е най-хубавото, което мога да направи за нас. Но не знам коя може да бъде причината, която да натисне бутона на старт и на промяната. На всеки е различно. Факт е обаче, че ограничаващите вярвания водят до затвор, до нищо ново. Не ми се увеличават парите, не ми се увеличава свободата и удовлетворението, не ми се увеличава екипа, ако аз имам ограничаващи вярвания. Разбира се, тук не става дума само да мечтаем и да си мислим. Всичко винаги е свързано с действия. И то какви действия? Нови. Новите действия водят до това да научаваме нови неща всеки ден. Ако аз нямам нови резултати, е защото нямам нови действия. И вие не сте виновни за това. Не сте отговорни. Това е като цяло простичкото, а всъщност много трудно нещо.